Deixa na segunda porque não vou passar que tão. Ру? Ева да видим басейна дали отворен. Да видим басейна дали отворен. Що не толкова толкова ще бъдем отворен? Баба? Ти кажа там за ръка? Ла, а на рахат пъди ди саура, към инте бани на рахат. Баба ги върви. شفت الحركة طبعا كثير حلوة. يلا راديك.